със съдействието на... Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с футбол и вестите от лагерите на България и Швеция, които днес проведоха тренировки на националния стадион Васил Левски преди утрешната световна квалификация за Мондиал 2018 в Русия, която е с начален час 21:45. След двата почивни дни пък отборът на Черноморе поднови тренировъчен процес, а добрата новина за наставника Георги Иванов е, че новия вратар Евгений Боровик бе картикиран в Българския футболен съюз и може да дебютира при гостуването на Берое в следващия кръг на 8 септември от 17:30. Новото попълнение на вратарския пост в Черноморе Евгений Боровик получи права за първа професионална лига. Украинецът вече е картотекиран в Българския футболен съюз и може да дебютира с фанелката на моряците при гостуването на Берое в Стара Загора на 8 септември от 17:30. Днес отборът на Черноморе проведе първа тренировка за седмицата. След мача с Септември варанци получиха 2 дни почивка и отнес стартира занимания без 7 футболисти, които получиха поиквателни за националните отбори. С тима няма да тренират Орлин Старокин, Александър Цветков и Атанас Захиров, които попаднаха сред избраниците на Петър Хупчев за мачовете с Швеция и Холандия, както и Мартин Костадинов и Илиас Касани. Юношата е в младежкия национален отбор за евроквалификацията с Люксембург на 5 септември от 19:00 на 30 арена в Стара Загора, а Хасани бе повикан в националния отбор на Алжир. Мартин Минчев и Иван Дичевски пък днес се присъединяват към националния отбор до 17 години за предстоящи проверки на тима в Германия. С двамата е повикан и друг талант от школата на моряците Даниел Стоянов. Юношите младша възраст на Черноморе разгромиха като гости своите връзници от Пирин Благоевград с категоричното 5-1 в среща от третия кръг на елитната ни футболна група до 17 години. Още по темата. Юношите младша възраст на Черноморе записаха нов успех в елитната ни футболна група до 17 години. В среща от третия кръг на първенството моряците разгромиха като гости състава на Пирин Благоевград с категоричното 5-1. Хетрик за варници отбеляза национала Мартин Минчев, а по един добавиха Велислав Василев и Денислав Ангелов. Черноморе стартира ударно двубоя и още в третата минута Минчев откри резултата. В 12-та домакините изравниха, а 4 по-късно Велислав Василев отново изведе варенци напред. До края на полувремето Минчев покачи на 3-1 от дуспа за нарушение срещу Ангелов. Малко след почивката отново той вкара за 4-1, а крайното 5-1 оформи Денислав Ангелов. Следващия кръг Черноморе, воден от наставника Мартин Христов, гостува на Етър Велико Търново. Матчът е в неделя от 17:30. Оставаме на футболна вълна с последните новини около поредните квалификации и световното първенство до година в зона Азия и зона Южна Америка. Само ден остава до началото на Световната купа по спортна гимнастика във Варна. На преварата стартира на 31 август Двореца на културата и спорта. Същия ден от 12:00 е пресконференцията, а в 13:00 е официалното откриване, на което се очаква да присъстват и доста високопоставени гости. На работна среща между организационния комитет и заместник кмета на града Коста Базитов бяха обсъдени подробности около церемонията по откриването, както и други технически въпроси. Първите два отбора вече са тук. В зала конгресна тренировки водят съставите на Бразилия и Колумбия. Утре се очаква Варна да пристигнат и всички състезатели в надпреварата. Този турнир е много важен, тъй като предстои световно първенство и това ще бъде генерална репетиция за него. Организаторите на Световната купа решиха в хора от зала конгреса на надпреварата да бъде свободен. Така всички желаещи да наблюдават най-добрите гимнастици ще имат възможност да го направят напълно безвъзмездно. От федерацията и организационния комитет решиха, че първите 20 от зрителите, които влизат в залата, ще получат рекламни фанелки с личен автограф на легендата и председател на организационния комитет на турнира Йордан Йовчев. В осмина финален плейоф от Европейското първенство по волейбол за мъже в Полша, мъжкият национален отбор и Финландия играят в момента при резултати 1-1 гейма. Днес се навършват и 30 години от феноменалния рекорд на Стефка Костадинова скока на височина, която през 1987 година на световното първенство в Рим преодоля невероятните 209 см, които са недостижими и до днес. 30 август 1987 година на Олимпийския стадион в Рим Стефка Костадинова скача 209 см. Злато от шампионата на планетата и световен рекорд за българката. Три десетилетия по-късно рекордът е ненадминат. Много състезателки, сред които и самата Костадинова, правят опит да стигнат 210 см, но неуспешно. На световното в Рим Стефка Костадинова прави 9 успешни опита. Започва на 185 см, преодолява и 206, след като става ясно, че печели над преварата за златото с Тамара Бикова. Българката отказва 208 и от втори опит надскача историята с 209 см. Голяма част от успехите на Костадинова проследяват журналиста Георги Банов и фотографа Бунчук Андонов, които гостуваха в студиото на България сутрин. Успехи като на Стефка Костадинова трудно ще бъдат постигнати скоро. Защо? Каква е причината според вас? Ами,
Значи не забравяйте, че тук говорим не за някакъв елементарен спортист. Ние говорим за нещо уникално. За нещо, което в света не се е родило и няма да се роди в скоро време. Защото тези 197 ли бяха скока? Да. Бонч, да. Над 2 метра. Няма кой да ги постигне. Големите успехи на българския спорт не бяха кой знае какви новини тогава. Тогава не е било така, да. Прав сте. Сега като слушам сутрешните блокове, където обикновено пия кафе и гледам, така се търсят новини за често пъти не до там така голями спортни събития. Сега продължаваме с пловния ни талант Антон Иванов, който след като спечели бронзов медал на световното първенство за юноши и девойки на 200 метра бътерфлай в Индианаполис, Съединените американски щати, днес пристигна у нас и заяви следното на Аерогара София. На летище София Иванов беше посрещнат от председателя на Федерацията по уплувни спортове Таня Богомилова с огромен букет, както и от двете си по-малки сестри, които нетърпеливо чакаха, за да го прегърнат първи. Антони е щастлив от бронзовия медал и от факта, че България отново е на световната карта по плуване. Чувствам се страхотно, очаквах до някаква степен медала, след като видях първия, втория ден старт листите и конкуренцията. Не очаквах да съм толкова извън форма, но все пак успях да се преборя и да взема медал, от който съм наистина много щастлив, че успях да го направя за България. Този медал е наистина много важен за самото развитие на нашето плуване и мисля, че доста повече пловци сега ще се повярват, че България наистина вече има на картата. Младият талант мечтае за още победи и още медали и се надява да ги постигне на най-важното състезание за всеки спортист – Олимпийските игри. Моите мечти и цели стига до там. Това дали вече ще успея, не знам. Надявам се да успея. За това работя, за това мечтая и ще видим, имам все пак поне 2-3 олимпиади пред мен. Ще видим докъде мога да се прострат възможностите ми. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.